Вие слушате Свръхчовекът с Георги Ненов, подкастът, който ви вдъхновява да живеете живота на мечтите си. Отворете съзнанието си, за да почерпите от мъдростта и опита на успешни хора, иноватори, предприемачи, творци и мотиватори, които да ви покажат една различна гледна точка по пътя към вашия собствен успех. Има само едно време, което е от съществено значение, и това време е сега. Здравейте, вие слушате Свръхчовека с Георги Ненов. Днес мой гост е Еди Моя Даш. Това е Георги Динков от Ботron Software. Здрасти, Жорка. Здрасти, Жоре. Благодаря за поканата. Удоволствието е изцяло мое. Моля те, разкажи ми малко повече за Ботron Software и след това за себе си. За Ботron Software, ние сме софтуерна компания, разработваме собствени продукти и те са базирани на Atlassian платформата Jira. Това е софтуерна платформа, която стартирала е преди 10-15 години като бъг тракинг система, но в момента се използва от най-различни организации, не само софтуерни екипи, но и healthcare компании, банки, застрахователни компании, правителствени организации за управление на най-различни бизнес процеси в най-различни бизнес екипи. И нашите продукти са базирани на Jira, като първият продукт, който стартирахме, той въобще ни улеснява живота на Jira администраторите, тъй като автоматизира голяма част от тяхната работа, спестява им много време, често пъти дни, дори седмици, и гарантира така голяма сигурност на нещата, които се случват по автоматично управление на конфигурацията на Jira. Най-новият ни по-голям продукт е за релиз и програм менеджмент, което е един вид управление на процесите на малко по-високо ниво. Например, имаш 10 или произволен брой много екипи, които работят за постигането на някаква обща цел по един или много продукти, които трябва да се развиват заедно. И това нещо исторически е много трудно за следене, за управление и във всеки един момент от времето да можеш да говориш на въпроса как се движат нещата, по план ли сме, ще може ли да се случат на време, какво се случва, ако нещо не е наред, какво точно не е наред. Нашия продукт отговаря на тези въпроси, като позволява на организациите да дефинират собствения си релиз или програм менеджмент процес с съответно постигане на различни майлстони, quality гейтове, които трябва да бъдат изпълнени, за да се минава между различни фази на процеса и така нататък. И е базиран на метрики. Следят се така къстъм метрики според нуждите на съответната организация, така че да можеш директно с един поглед на един екран да разбереш нещата движат ли се по план, ако не се движат по план, какво не е наред, къде нещата, нещо, примерно някой екип се бави с нещо или се е появила нова работа, която не е била предвидена. И така, в общи това е целта, да се улеснява работата на организации, най-вече повече стойност носи на по-големи организации. Заговори се в последните няколко месеца за вашия софтуер в една много интересна статия, че продавате на Tesla, на NASA и на Netflix. Да, наскоро писаха статия за нас в Капитал, така оказаха ни тази чест. Беше много готина статия и имаше така доста четения. Да, действително, първият продукт, с който споменах, Configuration Manager, който пести много време и усилия на организациите. Той се използва от NASA, от Netflix, Tesla също са клиент на един друг наш продукт, като беше много готино, тъй като ние всяка година сме спонсори и ходим на Atlassian Summit. Това е най-голямата юзер конференция за хора, използващи Atlassian продукти, и ние сме гол спонсори последните години.
и там дойдоха при мен двама човека от Jet Propulsion Laboratory на NASA, просто да ни кажат колко много се кефат на Configuration Manager for Jira, нашия продукт, и колко много работа им пести, и да просто да благодарят. Това беше така един доста готин момент за мен и голямо признание за работа, която сме свършили последните години. Супер, това е много готино. Аз самия работя с Jira в моята ежедневна работа в Lufthansa като логистичен експерт. Между другото, мисля, че и Lufthansa са ни клиенти. Така ли? Добре, ще проверя. Супер. Добре, разкажи ми малко повече за теб, защото аз имам още въпроси за Botron, но за тях малко по-късно. Разкажи ми как от един програмист стана съосновател на тази компания. Да, нещата така стартираха доста интересно. Аз учих информатика в Софийския университет и след втори курс, както голяма част от колегите ми, тръгнах да си търся стаж или работа в някоя софтуерна компания и така започнах като стажант в тогавашната компания Tumbleweed. В днешно време тя се казва Axway. И там се запознах всъщност с хората, с които днес сме съдружници и сме съоснователи на Botron Software. Тогава имах така късмета и щастие да попадна в изключително добър екип, в който работех с Пепи Петров и Боби Георгиев, двама от съдружниците ми, и наш менеджер беше Петър Тоджарски, който в момента е съдружник и CEO на Botron Software. И също тогава country manager или управител за България беше Рич Балман, който също е съдружник и помага с развитието на бизнеса. Тоест вие сте се обособили от... Да, още от тогава, това беше преди около 9 години, мисля вече. Те тогава бяха работили вече известно време заедно, аз бях така най-младото попълнение в екипа, но екипа така беше много добре се развиваше, много добре работехме заедно и още от тогава се говорихме помежду си за евентуално стартиране на наша си софтуерна компания, където тъй като вижда се, че работим добре заедно, кефи ни това, което правим е именно да правим хубав софтуер по начина, който смятаме, че е добре и с акцент върху качеството, с много тестване и така нататък, автоматизирани процеси за тестване, изключително голям фокус на качеството и така изпитвайки голямо удовлетворение от работата, която вършим. Основната причина да не стартираме още тогава компания беше, че просто нямахме никаква идея как ще продаваме този софтуер. Имахме концепция, че най-вероятно ще е нещо в областта на инструментите, инструменти за управление на процеси или за работа, което и в момента правим реално, но просто тогава нямахме идея как ще ги продаваме. И така, последствие ни се разделиха леко пътищата. Петър Тоджарски, за кратко Туджи му викаме, тъй като има много петровци. Туджи замина за щатите да работи в софтуерни компании. Рич също замина за щатите, той работеше в други компании. Аз, Пепи и Боби отидохме така последователно да работим заедно в Микрофокус. Впоследствие те двамата отидоха в SAP да работят. И така 2012 година, декември месец някъде, Туджи така се беше озовал по нещастно течение на обстоятелството с контузия на кръка, която не му позволяваше да излиза много и трябваше да си стои вкъщи и чудейки се какво да прави свободното си време, беше забелязал, че близо до място, където живее в щатите, ще има събиране на Atlassian User група, което е такъв тип събиране, community събиране на хора, използващи Atlassian продукти и често пъти хора от Atlassian, за да си говорят с юзерите. И там той като отишъл, си е поговорил с хората от Atlassian, те са му казали, че ще пускат съвсем скоро публичен marketplace, което е нещо подобно на Apple App Store или Google Play Store, където хората ще могат да листват добавки или аддони за продуктите на Atlassian, като Jira, Confluence, Bitbucket и така нататък. И тогава на Туджи му е степнал лампичка, че това всъщност може да е начинът, по който ние може да продаваме и да излеземе пред очите на хората с наши собствени продукти. И нещата стартираха тогава. Тогава стартираха Боби, Пепи и Туджи. Те поговориха, обсъдили са каква е визията за компанията, да се развива в Application Lifecycle сектора. И
от тогава се започва да се идентифицират така областите, особено в портфолиото продукти на Atlassian, където има някакви по-сериозни дупки, където ние можем да се включим, нали, в тази ниша с някакви решения на конкретни проблеми, които да помагат на хората. И така се идентифицира един конкретен проблем в Jira, който е за автоматичното местене и управление на конфигурации между Jira системи, особено за големи компании, това е огромен проблем. И тогава се насрочва един разговор с хора от Atlassian, сред които и продукт менеджера на Jira, главният човек, който отговаря за разработването на Jira. И Пепи, Туджи и Боби тогава си поговорили с тях и продукт менеджера в общи линии ми казал, че те това вътрешно в Atlassian са се опитвали да го имплементират вече 2 пъти неуспешно и по-добре да не се занимавам, защото е много сложно и най-вероятно ще се провалиме, но нашите хора са казали колко път да е сложно, нали, са решили, нали, да се пробват и се започва още тогава, декември 2012, първата имплементация на така наречения Proof of Concept, което е някакъв базов продукт, още преди дори да е продукт, просто за да се види, че това нещо може чисто точно така, прототип, чисто технически, че може да се случи. Вижда се тогава, че действително е сравнително сложна материята и ще трябва малко повече така техническа намеса. И Пепи ми се обажда 2 месеца по-късно да се присъединя и аз към екипа. И така и аз ставам един вид съосновател на компанията и работиме следващите месеци, вечери, уикендите, докато продукта започва да придобива някакъв вид. Докато си работите на равноважие. Си работиме на така нормалните дневни работи, тъй като никой не иска да си напуска добре платената работа в големи софтуерни компании и да поемаме този риск. Другия вариант е да вземем инвестиция, но в началото инвестициите трудно да убедиш някой да ти даде пари, дори да ти даде, той ще даде малко пари срещу голям дял от компанията. Да. В някои случаи това е неизбежно, за нашия случай това не беше така и имаше смисъл да го направим по начин, по който... Избрали сте много интересен начин за развитие на компанията, моля да продължи. Да, в общи линии това е така известния bootstrap начин. В общи линии отделяме си в началото от нашето собствено свободно време и личните пари, за да стартираме компанията. В началото основно работа в свободното време. Ключовото нещо, което правихме в началото, беше, че през цялото време говорихме с хора от Atlassian, които имат достъп до нашите бъдещи клиенти и директна комуникация, за да валидираме какво точно искаме да вкараме в първата версия на продукта, тъй като това е нещо, което е доста голямо и сложно. То до ден днешен все още го развиваме и вкарваме нови фичери в продукта, активно работим по него доста. И трябваше ако искаме да направим нещо, което ще решава проблема по най-добрия начин и да го пуснем по най-бързия начин на пазара, така итеративно, редовно говорихме с хора от Atlassian, с продукт менеджера на Jira, за да валидираме всички неща, които искаме да направим и така работехме, правихме фичери, преправяхме и така лека по лека започна да придобива някакъв вид, който така изглеждаше вече подходящ за пускане на пазара. И август 2013 учредихме Botron Software като компания в България и края на септември пуснахме първата версия на продукта. Като за да учредим компанията, тогава Боби напусна SAP, за да стане управител и аз напуснах работа си в Microfocus, за да работя също на пълен работен ден по продукта и това го направихме, използвайки спестявания и собствени инвестиции с идеята, че след няколко месеца компанията вече ще изкарва някакви пари, за да може да си възстановяваме инвестирането или да си плащаме заплати. Супер. И така, края на септември 2013 беше първия Atlassian Summit, юзер конференцията на Atlassian, на която присъствахме. Тогава бяхме спонсори, но тогава взехме най-ефтиния пакет за спонсорство, тъй като използвахме собствени средства, разбира се. И това ни даде възможност да имаме една масичка сред така едно поле от други масички, където други по-малки вендори и партньори на Atlassian са спонсори. И те бяха едни такива бели малки масички, еднотипни и тогава на този съмит отидоха Туджи и Рич да говорят с хора, да презентират продукта
И те тогава хитро решиха да сложат една голяма черна покривка с нашето Botron Software лого. И така това успяваше да привлече доста внимание. И в крайна сметка конференцията беше огромен успех, тъй като през цялото време за всичките 3 дена на конференцията пред нашата масичка имаше неспирна опашка от хора, които някои просто бяха привлечени, други бяха чули или разбрали от някъде какво правиме и това им решаваше един от така по или най-големите наболели проблеми в управлението и администрирането на техните системи. И така съмита завърши като огромен успех, много позитивен фидбек, така нашите надежди се дигнаха, настроението беше много високо и очаквахме едва ли не от следващия месец да започне да валят продажбите, едва ли не избирахме цветовете на новите коли, така да се каже, но нещата не се случиха точно така, не започнаха да валят продажи от следващия месец, започнаха да валят бъгове, репортнати от хора, които са пробвали продукта, тъй като той има безплатен пробен лиценз за някакъв кратък период от време. И така, с Боби и Пепи запретнахме ръкави, нафиксвахме бъговете и минаха се няколко месеца, продажбите още не започваха, само един човек си беше купил така от най-малките лицензии, те по така подразбиране най-малкият лиценз за 10 юзера Jira е $10, нали, може да го купи просто за проба или се объркал, но дълго време нямаше никакви продажби реално. Ние продължавахме да работим в продукта, разбира се, така вече настроението така лекичко стихна, надеждите така леко спаднаха, но ние си продължавахме, вярвахме, че имаме успешен продукт в ръцете, докато дойде 25 декември 2013, когато първият ни голям клиент си купи голям лиценз, това беше Dow Jones и това беше огромен купон за нас. Merry Christmas. Да, абсолютно Merry Christmas. Тотално ни фана така изненадани и беше голяма радост. И след това вече от следващата година започнаха така лека по лека да идват продажи по една, по две на месец и постепенно се увеличаваха, докато не стана юли 2014, когато Configuration Manager for Jira стана номер 1 по продажби админ add-on за Jira. И оттам нататък нещата вървяха все нагоре лека по река и това беше изцяло органично, просто хората чуват и единствения маркетинг усилия от наша страна беше, че ходихме на конференциите веднъж година, на юзер конференциите и говорихме с хора. И така и от 2014 започнахме да наемаме хора лека по лека и така се изградиха два обособени девелопмент екипа в компанията и започнахме работа по втория си голям продукт, който е Cycle Control за Release и Program Management. Супер. Тоест, по времето, когато се запознахме с теб на онзи кемп на Lift to Lift, е било момента, в който вече преломния момент, в който фирмата. Аз чудих защо всеки ден, докато ние тренираме, ти кодиш, но ето имаме причина, доста основателна. Да, ние имаме удоволствието, аз имам удоволствието да те познавам от тогава, от пак Lift to Lift в основата на всичко. И ми беше много интересно кой нормален човек би отишъл за 7 дни в Родопите, аз дори си бях зарязал телефона с лаптоп и да пише код денонощно, докато не тренира и не спи. Бях доста изненадан, но в последствието вижда се, че hard work pays off. Също така много ми харесва това, че вие не сте се отказали, подобно на Даниел Тайрис. Една продажба дълго време ви е държала надеждите и вярата, че правите правилното нещо. Мислиш ли, че бяхте предприели някакъв по-добър маркетингов трик, специално във вашата ниша, бихте имали по-добър резултат? Да. Значи само ще се върна за малко за това, че една продажба ни е държава. Много е важно, особено когато булстрапваш компанията, а и каквато и компания да правиш, изключително важно е търпението. Защото гледайки назад, ние за около 3 години постигнахме така доста голям успех. По-миналата година се увеличихме по 4 като приходи, миналата година пораснахме с още около 80%. И гледайки назад, станало е сравнително бързо, докато си в нещата и докато
още чакаш да дойде първата продажба и да растат една по една продажбите, ти се струва, че се случва супер бавно и в някакви моменти е така много обезкуражаващо, но трябва просто човек да има търпение и ако предоставяш качествен продукт или услуга и с маркетинг ефорт, разбира се, той подобрява нещата. И само на твоя въпрос, да, със сигурност и в последно време това е едно от нещата, на които така гледаме на наблегне много сериозно. Особено Configuration Manager, той е по-така технически насочен продукт към администратори, които така имат склонност да гледат какво се случва в маркетплейса и той един вид органично успява да расте. Но последните вече почти година така по-сериозно наблягаме на маркетинг, пробваме различни неща, наемаме хора в тази посока и със сигурност това е нещо, което е важно за по-нататъчния растеж и развитие на компанията. И да, мисля, че дори в началото, ако бяхме започнали с повече маркетинг, вероятно щяхме да имаме по-добър резултат, но просто такава ни беше експертизата. Ние всички бяхме продукт хора, девелопери, хора, които умеят да правят продукти и да правят качествени продукти и върху това се фокусира. Това ми направи много силно впечатление, когато разказа за началото на Botron и за това как вие всъщност вече сте имали човек, който е имал опит в управлението. И така ми звучи като все едно вие сте имали много опитно CEO, техническа експертиза, безспорно. И това ме върна на думите на Лазар, че ако искаш да направиш нещо, трябва да или да си намериш хора, или да се образуваш в сферите, които ти липсват. Вие просто не сте мислили, че маркетинга би могъл да ви донесе толкова... Всъщност мислехме, просто няма ли сте такъв вариант? Отнема време да се образоваш. Да. И ние с течение на времето, така повечето от нас се образовахме. Всеки от нас вече разбира до голяма степен много концепции от маркетинга, но си трябва ти експерти, смисъл. Няма как да минем без това нещо и затова съответно... Много оценяваш като възможност да продукта да... Със сигурност маркетинга е важен за какъвто и да е продукт или услуга. Супер. Много важен тип. Супер. Звучи ми като, как да кажа, мечтаната компания. Събираш се с хора, които са ти приятни да общуваш и да работиш с тях. Намирате ниша, която всички заедно приемате за обща цел и започвате да работите заедно. И така, в тази връзка, разкажи ми колко е важна средата според теб. Средата е изключително важна. Как от една страна, за специално стартирането на компанията, до голяма степен аз лично това считам за голямо щастие и голям късмет, че ние така сме се събрали още и се познаваме от толкова години, тия хора, които сме стартирали компанията и всички имаме доста опит, доста знания и това нещо си го изграждаме заедно с развитието на компанията. От друга страна, чисто за лично и личностно развитие на човек, средата е супер важна и аз съм щастлив, че успявам така да се срещна с различни хора, които ми помагат по най-различни начини да се развивам. Благодарение на нещата, които правя и местата, на които ходя, примерно тренировките в Лифтолит, които спомена. Там се срещнах с супер много готини хора и така имам много общи познати с тебе. Да, така е. Аз затова ти обръщам внимание на самия въпрос за средата, защото, как да кажа, напоследък ми се случи на няколко пъти хора да споменават трудността да създадат добър екип, да подберат добри хора, с които да общуват, а сякаш средата ги спира, възпрепятства ги или не им дава криле, както бих казал, че моята среда ми дава такива криле. Затова ми беше важно да обсъдим и тази тема. От там отиваме към Dream Team-а. Наскоро имахте... Ти водих специално една презентация за вашата фирма и за нещата, които правите. И успях да си дръпна един въпрос от там за това как се сформира Dream Team. Вие Булс 95-96 ли сте или по-добър Dream Team от тях? Да, определено така, екипа ни е доста добър и аз съм много щастлив от това, което сме изградили. От една страна, както вече споменах,
с хората, с които стартирахме компанията, се познаваме от много време, работили сме заедно, тъй като според мен не можеш да стартираш успешна компания поне в 99% случаи с човек, който не познаваш и не си работил заедно с него. Има такава в различните стартъп среди, доста ивенти се правят за намери си co-founder и така нататък. Обаче това не е нещо, което просто е така да излезеш на кафе с някой, да се видите и аре ще стартираме компания, защото така много често стават някакви драми и в общи линии стават проблеми и не може да стане успешна компания повечето пъти. Много е важно с хората, с които ще стартираш компания, преди това да си правил поне един проект заедно и да сте работили. За да си сработил, да знаеш как се работи с тия хора и почни да върват гладко нещата. От друга страна, в последствие с растежа на компанията расте и екипа и компанията се крепи на екипа. Така че е важно и за нас е много важно да внимаваме и да не правим никакви компромиси при наемането на хора. Добър тип е това. Да, опитваме се още на интервютата да поговорим с хората, да разберем така съвпадаме ли си като стойности, чисто като хора. Не само технически дали са грамотни. Техническите неща се учат с времето така или иначе. По-трудно се учи с времето това да си нали, подходящия човек за подходяща среда. Супер. Много яко. Да, явно вие просто сте си били Dream Team още от първите работни часове заедно. Да, и всички хора, които след това се присъединиха към екипа и работят с нас, са изключително добри и така пасват перфектно на екипа, така да се каже. Повечето хора, които сме, всъщност всички, които сме до момента са от личните ни мрежи, мои съученици или колеги, бивши колеги на другите сътрудници и така. Супер. И ето го Botron Dream Team. Да. Перфектно. Добре. Другите два въпроса, които си извадих от твоята презентация, в единия се споменаваше за това, че вие всъщност посвещавате своята работа на това да създадете качествен продукт, а не просто продукт. Да. В Силициевата долина има един лав, че done is better than perfect. Да, значи този лав от една страна вярно е, защото трябва да шипнеш нещо, трябва да дадеш нещо на хората да го използват. Но от друга страна хората го използват за извинение, за да пускат на пазара някакви пълни бокуци. Така да се каже. За нас е важно и държиме на качеството. И не веднъж сме бавили някой релиз на нов фичър, тъй като искаме да го доизпипваме и да го направим достатъчно качествен. Какво значи достатъчно качествен? Това зависи много от контекста, но като цяло всеки един фичър, всяко нещо, което правим, го тестваме, много правим автоматизирани тестове, които върват автоматично на сървъри срещу най-различни системи. И за нас е важно да се чувстваме добре и да знаем, че това, което даваме на нашите клиенти, ще им свърши работа и няма да им щупи системите. Особено естеството на продуктивно, особено Configuration Manager. Той се използва от някои много големи банки и компании, примерно JP Morgan са клиент. И ако им щупиме тяхната среда, може да спрем работата на 10 000 или 100 000 човека, да не могат един ден примерно да свършат нищо, тъй като заради някакъв деплоймент се е щупила системата. Сега не е така критичен софтуер като нещо, което се използва за медицински операции и така нататък, но все пак качеството за нас е важно и това е един от основните елементи. Другия основен елемент е Customer Service. Това е нещо, на което така много често компаниите с времето пренебрегват и Customer Support отделите са така в много компании най-пренебрегваните. Всеки, който е работил нещо такова, знае за какво става въпрос. Затова при нас Customer Service е част от инжиниринга. Customer Support се прави от хората, които разработват продукти. Това позволява проблемите на клиентите да бъдат разрешени много бързо и много качествено, защото хората, които ги пишат, знаят за какво става въпрос. И от друга страна хората, които пишат и правят съпорт, които пишат продукта и правят съпорт, те така знаят точно какви нужди имат клиентите, как използват продукт, какви проблеми имат. И така става двустранно win-win процес.
и за клиентите, и за хората, разработки. Разбира се, гледаме девелоперите през поне 80% от времето се занимават с девелопмент, но част от времето се отделя и за директна комуникация с клиенти по имейл. Това е доста интересна стратегия и според мен доста useful тип за всички, които искат да създадат продукт, а и не само софтуерен продукт. Аз имам доста сериозен опит в Customer Support за последните 4 години. Може да се каже, че работя точно нещо свързано с Customer Support и определено ви разбирам много добре и подкрепям изцяло това, което сте правили и също така държа да отбележа, че вие имате тази гъвкавост, която ви го позволява. Не сте някаква огромна корпорация, в която всеки трябва да има матрица от процеси, която следва. Да, естествено с растежа на компанията се променят проблемите, които трябва да се решат. Примерно в началото, когато 3 човека работим за пускане на първа версия, използваме един определен процес на работа. Чуваме се веднъж седмично или когато има нужда да се координираме, разпределяме си задачите и просто работим. Като расте компанията, вече процесите се променят и това е едно от нашите предимства от самото начало, че ние имаме доста опит от преди това, от работа си в големи компании с процеси на работа и така имаме добра представа какво работи, какво не работи. И също така сме достатъчно гъвкави, за да пробваме различни неща и да се адаптираме с растежа. Това ни позволява, като расте компанията, да вкарваме минималната необходима нужда от процес, така че нещата да върват гладко. И това е едно от нещата, с които всичките ни служители, когато си говориме и дават обратна връзка, е едно от нещата, на които всичките ни служители се кефят изключително много, защото няма излишен булшит. В смисъл, стараем се да сме максимално ефективни и ефикасни. Супер. Имате ли си някаква методология, която да използвате, примерно Lean? Използваме като процес на работа Scrum. Съответно, всяка компания, която използва някакъв такъв по-формален процес, той е леко адаптиран според нуждите, така че ние сме го адаптирали според нашите нужди, но е близо до това, което пише в интернет. Използваме, правим двуседмични спринтове, правим си ретроспективи, правим си планинги, estimation и така нататък. Добре. А ти чел ли си някоя книга, която е свързана с управление на стартъп, защото вие безспорно сте си стартъп, която да ти е помогнала по някакъв начин в развитието на компанията? Честно казвам, в момента не мога да съдя за конкретна книга, но съм извличал ползи от най-различни книги, които съм чел и от разговори с хората за един от така най-добрите начини, по които аз уча, като говоря с хора, като се срещам с хора и директно уча от опит. И това лично за мен е най-добрият начин за учене, просто с опит, просто да се правят неща. Okay. Както Наков каза, ученето е справяне. Да, абсолютно. Супер. Добре, в такъв случай искам да те питам, тъй като твоя бекграунд е информатика в Софийския университет. Образованието, което получи в Софийския университет, в основата ли е на твоите знания у мен? Образованието в Софийския определено ми е помогнало до голяма степен и според мен специално образованието в университет човек получава толкова, колкото извлече сам от там. Тъй като ти в университета, ако искаш, може да кръшкаш и просто да минеш покрай капките, ако искаш, може да учиш, ако искаш, може да учиш много и да изграждаш връзки с хора. Аз лично съм някъде по средата, учил съм, през цялото време съм бил, почти през цялото, поне докато не започнах работа след втори курс, съм бил отличен студент и така нататък и изключително много ми беше интересно и програмирането и всичко, и си правих всички проекти, освен това гледах да правя допълнително неща, така че това определено ми е помогнало. Завърши ли го? Завършил съм бакалавъра, учил съм и магистър, но там не съм го завършил. Интересно ми беше просто дали след като работата се е появила и все пак при програмирането, то занаята е в правенето, не толкова... Да, абсолютно. В последствие, след това, че започнах да работя, много повече и по-бързо учих от практиката си на работа, отколкото учейки само в университета. Все пак в момента има една алтернатива на ученето, специално на софтуерните инженери, това е SoftUni.
предполагам се запознат с нещата, които се случват там и техният модел, както казах, учене чрез правене, все пак доста по-целенасочено случват неща, които директно имат на пазара, има нужда от тях. Да, аз се кефя на тия неща и мисля, че това е определено доста полезно, но също така смятам, че и някои от нещата, които се учат в по-традиционно в университетите, като дори някои математики, но и също така по-базови познания за програмиране и неща, на които реално са стъпили модерните технологии и нещата, които се търсят на пазара, са също важни, тъй като това ти дава някаква основа, с която ти после много лесно можеш да учиш новите неща, които са модерни в момента и които се търсят в момента на пазара. Нали, може да подходиш и обратно, да научиш това, което в момента се търси на пазара и ти пак, като научиш 2-3 технологии, ти пак ще почнеш да виждаш общите неща, които са в базата, но е важно да я има и базата, тъй като това ти дава по-различен начин да мислиш над нещата. Ти как развиваш своите умения в програмирането? Освен чрез правене, има ли някакви източници, които ползваш и би ги препоръчал на хората, които се интересуват от развитие на своите умения в софтуерно инженерство? При мен основното е правенето и решаването на проблеми. В началото, когато съм започвал да се уча като програмист, просто гледах да правя колкото може повече проекти, да чета книги и просто да ровя онлайн. Това е така голяма. Някакъв source of content можеш ли да препоръчаш, за който хората много не се сещат? Нещо, което е your style, нещо, което ти е свършил работа на теб. Трябва да помисля. Значи нещо, което ми върши така често работа е Stack Overflow, естествено. Но... Дори аз го ползвам Stack Overflow. Не, твоя начин си е явно наистина се основа повече на практиката и на конкретни проблеми, които като имаш най-малкото фирма, която на която си съосновател, попадаш в доста повече ситуации, където се изисква да вземеш решение. Да, нещо, което е полезно, нали, особено ако искаш да се развиваш технически, е готино да се ходи на конференции и ивенти, свързани с тия неща и да се общува с други девелопери. Оттам нататък технически книги, сайтове, блогове. Аз лично така просто черпя откъдето мога да намеря информация за нещо, което ме интересува в момента. Не следя някой конкретен сайт или блог или нещо такова и никога не съм следил. За мен това е най-добрият начин, просто да се общува с колко се може повече хора, да се ходи на конференция, да се учат различни неща, да се излагаш на различни идеи и ти като се изложиш на дадена идея, вече ти става интересно, почваш да ровиш в интернет, четеш, намираш книги и така нататък. Добре, да случай разговора в малко по-така интересна посока. Всички сме чували клишето, че програмистите са обездвижени и се тъпчат нон-стоп с джънк. Тъй като знам общо взето част от твоята история, ти си един от тия другите програмисти, дето като влязат в залата и тежестите бягат през вратата, защото не са достатъчно. Да. Разкажи ми, моята, как стана толкова осъзнат за необходимостта да поддържаш тялото си в добра форма и какъв беше твоя път до момента? Да, аз още от гимназията се занимавам сравнително активно с спорт. Тогава се занимавах доста с бойни изкуства. Малко преди да започна университета имах разни контузии, които ме бяха спряли за известно време. После успях така да се възстановя. Започнах пак да си тренирам самостоятелно. Винаги съм гледал да отделям време за тренировки и да се развивам физически. По това време бях така доста по-запален. Исках да стана много силен, голям и така нататък. Учех се сам, тренирах сам, което така в последствие доведе до няколко контузии, които така ме принудиха да потърся малко по-специализирани хора, които специализират в тази област и така да се образувам повече и да използвам опита и знанията на хора, които в случая бяха Лифт и Лазар конкретно. И така започнах тренировки с тях и винаги за мен е било важно винаги да намирам време за тренировки, да се поддържам добра форма, тъй като това ми позволява
просто да се справям по-добре с всички останали предизвикателства и неща, които трябва да правя в живота, включително и в работата. Това ми позволява много по-лесно да понасям стрес, да работя и така нататък. Супер. Аз също стигнах до същия извод, но може би в последствие стигнах и до следващия извод и то е, че ако искаш наистина да обърнеш внимание на нещо, в което не разбираш, просто потърси някой компетентен човек, инвестирай малко средства и малко време. Абсолютно. Вместо да инвестираш много време в придобиване на знания, които така или иначе... Да, периода, в който тренирах с лифтолифт, беше така един от най-добре похарчените ми пари за образованието ми и за като цяло за здравето ми и за добрата ми форма. Да. Аз просто намирам сходство в двете ни истории и за това. И добре, все пак, за да започнеш работа да започнеш компания, да основеш компания, си иска доста силна вяра навече в себе си и в своите възможности. Има ли си някакви такива притеснения във връзка с... Да, мисля, че това е нормално. Всеки човек в даден момент има така известни притеснения, но тук идва момента на това, че ти няма момент, в който да се чувстваш напълно готов за да стартираш дадено нещо. Просто трябва да го стартираш без да си готов. Той дори един от предишните ти гости, Велизар, мисля, че беше писал даже една статика по въпроса. Просто трябва да имаш смелостта да направиш нещо, въпреки че те е страх в дадения момент. Защото ти като го направиш първия път, последствие ще изграждаш умения, което ще изгради увереността. Спиралата на увереността доста интересно. Няколко пъти ми случи последните месеци да чета и да слушам за нея. И напълно подкрепям. При мен спиралата започва с увереност всъщност. И така завъртам. Просто вярвам, че аз мога да... Дори нещата, които те първа започвам, например, програмирането, аз просто вярвах, че ще стана добър в него и че го разбирам. И по този начин, не губейки увереност, ти показваш на себе си, че няма невъзможни неща и то води до един непрекъснат буст на коража и на всички такива готини. Да, ще го линкна това към епизода, ще стане готино да хората да го прочетат. Има още едно така сходно умение или качество в хората, които интервюирам, и то е, че те се самоопределят като доста автентични, т.е. правят нещата по техния собствен начин. Ти какво би казал по темата? И при мен е така. За мен е това, което е важно и това, което ме потикна да се впусна в това приключение с компанията и така нататък, е това, че искам да правя нещо, което ми носи удовлетворение, да минимизирам излишния булшит, с който трябва да се занимавам, и просто да правя нещо, което носи някаква стойност и помага на хората да живеят по-добре или да работят по-добре, да им облегчава живота по някакъв начин, което правим с нашите продукти конкретно за работата на някакви хора. И това съответно им носи, косвено и някакво щастие и удовлетворение, защото си в полза. Да, защото им носим стойност на тях и им пестим много работа и така нататък. И да, това е супер важно за мен и това, че имам по-близък достъп до клиентите и до хората, на които помагам реално. Тъй като когато си програмист в много голяма компания, там много често нямаш абсолютно никаква идея какво се случва и как се използва този продукт. Зависи от естеството на продукта, но често е така. Нямаш абсолютно никакъв достъп до клиентите. Сега като може директно си говорим с клиентите и дори директно се виждаме на конференции, да видя те колко се кефят и са благодарни и се радват на това колко работа им спестява и колко главоболи им пести продукта. Това е изключително готино за мене. Каква е рецептата за провал? Рецептата за провал? Да. Рецептата за провал, първото нещо е да не предприемаш абсолютно никакво действие. Много ме кефи това. Абсолютно и аз просто не очаквах да го кажа точно с моите думи и за мен е провал абсолютно бездействие. Това значи ли, че успехът е гарантиран при
действия? Успехът не е гарантиран никога, но дългосрочно най-вероятно ще успееш, ако действаш. Разбира се, не може само да действаш, трябва да мислиш също. Предприемаш действие, след като вече имаш някаква картинка и знаеш в каква посока да предприемеш това действие. Важното обаче да се предприеме действие, независимо колкото е ясна картинката или не. Впоследствие виждаш какъв е резултата, води ли, то винаги има някакъв резултат. Може да не е този, който ти искаш, но резултат има. Ако не е този, който искаш или очакваш, анализираш и предприемаш следващото действие. Да. Напълно подкрепям това, което ти каза току-що. Аз самия се стремя да се развивам и да действам по темите, които смятам, че са важни за мен и, както се казва, стъпка по стъпка се приближавам до успех и до всяка цел, която съм си поставил, всяка мечта, която искам да изпълня. Добре, искам да те попитам още нещо, което е така доста специфично. Чувал съм, че бизнесът е толкова голям, колкото хората. Тоест, един вид, че не можеш да надраснеш бизнеса си и бизнесът ти няма как да надрасне теб. Ти полагаш ли някакви усилия да се развиваш не само като програмист, но и като човек? Да, абсолютно. Това мисля, че е доста вярно и по това, което съм видял от мои познати, приятели, които стартират бизнес или се опитват да стартират. И аз лично, особено последните няколко години, откакто сме стартирали компанията, изключително наблягам на личностното си развитие и дори не наблягам толкова вече на развитието си като програмист, колкото на най-различни други области, които ме интересуват и искам да се развивам като човек, като общуване с хора, като бизнес, като маркетинг. Абсолютно всичко, което мога да се добра и ми е интересно по какъвто и да е начин, гледам да се развивам. Препоръчи някой книга? И това в последствие води до позитивни резултати, както и за компанията, и за мен, и така, и те нещата се завъртат, както казахме, спиралата. Да препоръчам книга. Много готина книга, която още не съм я приключил, но наскоро започнах, е заглавието на английски е The Subtle Art of Not Giving a Fuck by Mark Manson. Така, книгата е доста забавно написана. Аз лично съм фен на аудиокнигите, тъй като мога да ги слушам докато ходя и така тази допълнителна активност на ходенето ми дава допълнителна стимулация и ми действа доста добре. Тя е така малко почни леко философска за ценности в живота и така нататък. И тъй като това е така доста основно нещо, което се пренася във всички сфери на развитие. Също книгите на Райан Холидей доста ми харесват. Ego is the enemy и The Obstacle is the way. Чувал съм и за двете, още не съм ги прочел в тури лист. Да, и двете са така погледи върху стоицизма и стоическата философия, което е така доста практически насочена философия, не е просто така интелектуална мастурбация, така да се каже. Хареса ми метафора. И на мен лично много ми допада как са написани. Още нещо? Някой специфичен автор, който ти също би препоръчал? Друг? Чакай да помислим. Аз в последно време така съм малко повече на философска вълна. Още няма. Да. Просто, не е необходимо. Това смятам, че е напълно достатъчно. Има ли нещо, което слушаш освен аудиокнигите? Или някакви подкасти, някакви такива неща? Не слушам много подкасти, на Тим Ферис подкаста да слушам път. И така и доста ми допада от там. Изличам така доста полезна информация от време на време. И малко по-бизнес насочено. Харесват ми на Джейсън Фрид и Дейвид Хайнемайер Хенсън, DHH, за кратко. Те имат няколко книги, всичките са доста готини и са свързани с създаването и развитието на бизнес по начин, по който не е този, който често се споменава в по-популярните медии и
и е по-така и са по-грамогласни за стартъпите с големите инвестиции, с днешно време така наречените unicorns, и където взимаш някакви огромни инвестиции за десетки, стотици милиони и спринтираш, за да изградиш по най-бързи начин възможно компанията и така нататък. И те говорят повече за създаването на бизнес, който те кефи да правиш, който те кефи да работиш, и хората, които работят там, им харесва да работят. Добре, Жорка, искам да ти задам последния въпрос за свръхчовека. Той е много специфичен. Ако можеш да използваш машина на времето и да се върнеш назад към себе си, колко назад би се върнал и каква информация би си дал? Това е доста интересно. Не съм мислил много по подобен тип нещо. И не съм сигурен дали бих искал да променя реално нещо. Тъй като ако променя дори едно нещо, сега най-вероятно ще съм тотално различен човек и може въобще да не седим заедно тук. Аз лично се чувствам удовлетворен от живота си до момента. Всичко, което ми се е случило, ми е позволило да израсна и да се развия по някакъв паралелен начин. И със сигурност не мисля, че има нещо, за което съжалявам до момента, че не съм направил или съм направил. Така че не знам дали бих променил нещо и дали бих искал да променя нещо. Какво ти носи най-голямо удовлетворение? Най-голямо удовлетворение ми носи всичко, което съм предприел действие. Особено когато ме е било страх и съм се чувствал неподготвен. Било то да стартирам компания или да предприемам каквато и друга инициатива, или да изляза за първи път да говоря пред стотина човека. За първи път ли беше? Да. Найс. Супер. А каква е твоята мечта? Това е моята мечта. Една от твоите мечти. Да кажем, примерно, за бъдещето на Botrun. Да. Една от мечтите ми, така да се каже, е да продължавам да правя неща, които ми носят удовлетворение, които носят стойност за живота на хората, най-общо казано, под формата на да правят работата или ежедневието им поне малко по-леки и по-щастливи. И това да го правя, работейки с хора и в екип, който ми харесва, и работим добре заедно и се развиваме заедно. А какво те вдъхновява? Вдъхновяват ме доста неща. Най-много ме вдъхновяват хората около мене, които правят нещата, които обичат и се развиват и просто разцепват. Супер. Много яко. Да, аз също се вдъхновявам от хората, които са около мен. Казвам им свръхчовеци и ги каня да си говорим в подкаста. Благодаря, че беше мой гост. Това беше много, много интересен и доста така технически насочен епизод, който днес записахме. На нашите слушатели пожелавам да имат един супер вдъхновяващ и вълнуващ ден в компанията на свръхчовеците, от Свръхчовекът, как да живеем живота на мечтите си. Моля ви, слушайте епизода. Ако ви е харесало повече от веднъж, споделете го с приятели и ако имате възможност, пуснете някое ревю в iTunes или в SoundCloud, ще ви бъда истински благодарен, и ако го споделите във Facebook. Това беше всичко от мен за днес и до нови срещи!